Какво да сготвим днес? Крем брюле с натурална бурбонска ванилия Котани. Вземете опаковката Котани и извадете бурбонската ванилия. Тя е с най-високо качество. Внимателно я разрежете на дължина и с остър нож извадете тези черни ароматни семенца, които дават невероятния вкус на всеки десерт. Прибавете ги към леко затоплена сметана. И не изхвърляйте използваните шушулки ванилия. Просто ги разрежете и сложете в буркана с захарта. Разбъркайте и така ще имате уникално и ароматно вкусна ванилова захар. Време е към отделените жълтъци да прибавите захар и да ги разбъркате. След като сметаната с бурбонската ванилия кипне, я изсипвате при жълтъците. Време е да сложите сметаната с жълтъците в огнеупорни купички и да изпечете крема на водна баня за 60 минути на температура от 150 градуса. Оставете го да изстине много добре, след което поръсете с захар и карамелизирайте. С подправки Котани е удобно и винаги успешно, защото готвите като майстор с вдъхновение и страст за забавление и наслада на вашето семейство и приятели.